Хело, приятели! Как сте? Успяхте да вземете първата част от своята въдичка и кукичка? Така. Надявам се вече да сте успели. Аз решавам да отида да се пробвам да взема своята въдица за феята. Така. Съответно, тя пада от последния бъз в ОП. За съжаление, ще трябва да бием всички босове. Един по един. Отекчителна работа. Но нищо. Нека бъде фън. Така, тръгвам първо към така наречената царица на леда. Да видим колко е леда. Да стоплим нейното сърце чрез бой. Така, ето я е и ледената царица, както аз се викам. Имайте на предвид, че може да ви падне някой асистент талисман. А може и да ни падне. Да, падна. Арай флаг. Така, защо трябва да бием цялата инстанция? Защото за да отидете при Firebore, трябва да убиете Ice Banshee и Virulent Spider, с които ви разрушава една каменна стена, чрез която отивате към Firebore. А за да продължите към Evil Blade, съответно трябва да прибиете и прасето. Така, Ice Banshee е вече поразено, стопихме нейното сърце. Тя се предаде, защото любовта ни е страшно голяма. И каза, може да продължаваш. Отиваме към Вирулента. Така, ако искате да изкарате някой асистент талисман, предлагам ви в някой ивент, но може и в други дни, да го пофармите малко, да се изкарате някой асистент талисман. Ще се радвам да кажете, че е някой голден. Съответно, струва доста парички, с което ще може да си помогнете за развитието на вашия чемпион в самия талисман. Така, аз ще ви покажа съответно как може да се спълни с клас да се убиете Вирулент. Трябва да следите само, че засилвате му с свършвена, съответно той ви бие стън, който е за 5 секунди. Така, тук може да му направите първа магия, голяма, първа, чакайте за голямата. Биете му голяма, с това му биете малка, чакайте за солоста. Биете му солоста, изчаквате малко. Биете му голяма и той ви стънва. Видяхте каква подредба има. Имате прекалено достатъчно време да си изредите нещата. Сега, понеже аз съм доста по-наяден и на мен ми е по-лесно. По принцип не го бия по този начин, но ви показах каква е тактиката за да се запазите и да може да ударите 9 точки на асасин. Понеже Вирулента беше толкова много поизан, че чак ни го отровихме с нашите дагери. И той се предаде горкия. Тръгваме, продължаваме нататък. Отиваме към Fireball. Вау! Фаер, колко ще си фаер? Да, прави доста масови магийки, доста огньови фърля. Тук има голяма папач, не мога гонети. Ш, махнете се от тук. Ей, чека сляза. Така, сега. Идваме ето тук. Събираме тая сган от джайанти. Съответно имат някакви такива дезертьори, които паднаха много бързо. Така. Firebore пак една от масовите му магии и му е да е спред със солост. Той е хубавото на този скил на асасина, че му спира масовата магия, която продължава може би 10 на секунди. Така. Ето го. Е тая масова магия, която ви казах. Може да бъде прекъсната. Но ще изчакам да спре. Пуф, тътън, тътън. Аре, прасе, кога да танцуваме. Само го забележите колко е дебел. С тая мантия, манта направо. Оп,
масова магика, тя ме цапва. Съответно тя не може да бъде спряна. Ова тук е. Добре, защо... Ето, хоп, соло и спира. Паче заближете в ръката се държи някакво червено топче. То се ползва някакъв хак. Ще ти смъкна робът, ей, и ще ти студия. Ова тук. Праси. Коле да мина, ама пак мога да отичам за... Ето е хубаво. Няма да откажем свинското. Да правиш ти смъки, да не правиш... Килфа е да. Май си на един хита. Ай да танцувам, искаш да танцувам. Ай, ще танцуваме. Опа. Опа. Така. И продължаваме нататък към последния бос, Evil Blade. Така, говорим. Сега ще ви покажа вариант, с който вие може да си го правите. Този това го има от край време. Ето. Събирате възможно всички мобове и се забивате директно в самия бос. Обаче, върти, т.е. въртите мобовете около самия бос. За спестите много време. Ето така. Вижте каква голяма папъч, каква сган. Отивате към боса, той ви стънва, естествено. Най-интересното е, че мионите, които са ударени от стъна на Evil Blade, погват самия бос. И вие продължавате да се върти миньоните около боса. И се надявате следващия стън, който ще изпердаше да хване миньоните. Колкото се може повече миньони. Вашата част да се включите вече, когато е на много малко. Съответно, когато обикаляте в кръг, ето така. Те явно много ме обичат, гонят ме, искат сигурно автограф. На мен нещо... чий химикал искат. Оп, ето, всичките миньони са фанати. И съответно, заставаме тук и започваме да се забавляваме как те танцуват и ръхомахат. И така му правят сигурно и масаж със своите мечове. Ето, да. Ето, налагат го. Нещо не са го харесали. Дум. И вие стоите и чакате. Може да се вземете, ако искате непуканки. И да си хапвате. Така да се съждавате на този прекрасен филм, докато мобовете аргасват боса и вършат вашата работа. Така, вие продължавате да стоите да си чакате. Чакайте си. Ако искате си пуснете някой филм, някой приятна музичка, през това време, докато те го бият. Имайте на идея, че боса вече, когато ви маркира един път, след като умрат миньоните, преспокойно боса ще дойде да пие с вас кафе. Така че може да нагласите едно кафенце и за самия бос. Отекчително, нали? Обаче елементарно. Може и да го знаете. Тая цака в самия талисман. Ето, аз пе и си чакам, даже и с моя пет си говорим. Обсъждаме дипломацията, кой да вземе дроп. Ако има такъв. Но ние сме дошли съответно за другата част на квеста с въдицата и кукичката. От тук се пада частта с въдицата. За да може да си апгрейдне своята въдица и когато ходите да ловите риба, да фащате по хубави наградки. Да варите от водата. Както аз му казвам, отиваш на лов в един гьол. Отиваме уж за белеца, а може да фанем и някой шаран. Кой ще някой сом. Те да му фанем мустачките. Така. И аз смятам вече да се включа. Така. Съответно ще имам... Ау, и той ме изпревари. Аре, бейби, да танцуваме. Едно, две, едно, две. Леви, десни, леви, десни. Ако са тези сянки, бе, те няма ти помогнат. Стига на пиш, ау, чещи му. Боли, боли. По-леко е, по-леко замахвайте. Аз тук да не съм и боксова пруша. Стан. И какво правим сега? Хоп! Хоп, хоп, ати, ще танцуваме. Сега ще му бия сенките, да му и гадно. Ай.
Сенките му замахнах. Оп. Един соус. Наказание! И съответно, както виждате, той не ми даде това, което ми трябваше. Корупция. Ще се оплача. Еми, това е. Надявам се, вие да имате по-голям успех, както винаги. Много рядко се случва да падне това, което търся. Съответно, не се предавайте. Може да ни от този рън от първи, може да е от втори, може да е от трети, може да е от десети. Но не се предавайте, за да имате по-хубав улов, трябва да фармите. Всичко е до фарма, приятели. Обичам ви. Дано клипчето да ви е харесало. Чао, чао!